Здравейте, казвам се Владимир Петков, намираме се в Метро Академия. Днес ще си говорим за телешки стекове от Младо телешко. Марката Метро Шеф, имаме 3 вида: Стриплойн, Томахолк и Тибон стек. Всички продукти от марката с Метро Шеф има 7-степенен контрол и гарантирано качество. Сега ще ви покажа как да се приготвите тези стекове от млечно телешко месо. Стека, който приготвяме в момента, е Томахолк. Той е част от контрафилето, изрязва се от предната част на животното. Много характерен е точно този кокъл, който е част от реброто, трябва да е хубаво почистен. Има много крехка текстура и невероятна сладост. Важно е преди да го приготвяме да го темперираме за около 60 минути на стайна температура, непосредствено преди готвене. Сол, черен пипер. Хубаво да готвим с качествен зехтин. Го слагаме на скарата. Желателно да го държим поне 5 минути от всяка една страна. Това е за степен medium. Сега идва ред на стека Стриплойн, едно чисто парче от контрафилето. Характерно за него е тази жила, която на по-големите стекове има мазнина. Хубаво е тази мазнина да не се отстранява, защото тя придава хубавия вкус на месото. Предварително темперирано задължително. Когато искаме да имаме един стек сочен и хубав, задължително трябва той да не стои усолен предварително. И го слагаме и него. Последен стек, Тибон стек. За мен той е най-хубавото парче месо, защото имаме част от контрафилето и от бонфилето. Те са разделени с една Т-образна кост, затова се казва Тибон стек. Осоляваме. За да е хубав този стек, е желателно да се приготви rare или medium. Слагаме до него и след малко очакваме резултата. Нищо излишно метро. Стека Томахолк е вече готов. Желателно да го оставим за 5-6 минути, както ние казваме готвачите, да се почине. Оставяме Стриплойна и той да се почине. Идва ред и на Тибон стек. За мен е невероятно изпечен. Рейър. Оставяме да почине и започваме да опитваме първите стекове. Отстранявам костта и виждате, невероятно месо, невероятна текстура. А как ухае! Да видим как се справихме с Стриплойна. При качествено месо почти никой не може да направим грешка. Това е месото Метро Шеф. Идва ред и на прекрасния Тибон стек. Както казах, той е от две части. Това е бонфилето. По костта отмахаме контрафилето. Да видим какво сме направили. Вътре крехко меко. Вътре крехко меко. Нищо излишно метро.